Затрупани сте с заемащи много място кухненски уреди. Мечтаете за многофункционален помощник, с който да сготвите бързо. Решението е тук, специално за вас. Nicer Dicer Plus. Вашият помощник-готвач, съчетаващ в едно всичко необходимо, за да сготвите вкусно. Nicer Dicer Plus е проектиран в Германия и отговаря на изискванията на всяка съвременна кухня. Контейнерът е прозрачен, за да виждате състоянието на храната в него. Поднесете апетитната салата в същия контейнер, останалото запечатайте с капака за после. Измивате или почиствате в съдомиялната, после подреждате всички приставки в контейнера и сте готови за следващата употреба. Капакът с режещото острие поставяте върху контейнера. Специалният бутон избутва останалата храна. Всяка режеща приставка на Nicer Dicer Plus има лазерно заточено острие от неръждаема стомана. Поситната решетка е за малки и средно големи купчета и пръчици, а по-едрата за големи купчета, резенчета и пръчици. Приставката за рязане на големи парчета и на четвъртини използвате за яйца, картофи, плодове. Към тази приставка има прикрепваща се щампа и защитно покритие. Получавате и универсална белачка, с която бързо белите плодовете и зеленчуците. Прибавяме и книжката с рецепти за цялото семейство. В комплекта е включен и капакът, с който запазвате ястията свежи и готови за консумация. Всичко това на специална цена. Имаме и допълнителен подарък. Комплект с приставка за рязане мандолина, напълно безплатно. С предпазителя защитавате пръстите от нараняване. Когато приключите, поставете защитното покритие. Добавяме и тази универсална ренде приставка. С нея настъргвате сирене или кашкавал направо в контейнера. Приставката има дори прозрачно защитно покритие. Обадете се и поръчайте Nicer Dicer Plus – универсален кухненски комплект, с който почиствате и нарязвате плодовете, зеленчуците и деликатесите за вашата трапеза бързо, в най-разнообразни форми и естетичен вид. Попитайте за вашата клубна карта. Клуб 5 звезди ви предлага големи отстъпки, специални предложения и много изненади.